Здравейте, приятели, и добре дошли на вашия първи лексикален урок по гръцки език. В този урок ще научим основни изрази и полезни думи, когато се запознаваме на гръцки език. Нека да започваме. Ще чета бавно всяка дума, след което ще ви оставям време, за да можете да я повторите. Ясо. Здравей, чао. Ясас. Здравейте, довиждане. Калимера. Добър ден. Калиспера. Добър вечер. Калинихта. Лека нощ. Тиканис. Как си? Тиканете. Как сте? Име Кала. Добре съм. Еци кеци. Горе-долу. Охи тосу Кала. Не толкова добре. Поселене. Как се казваш? Посъслене. Как се казвате? Мелене Мария. Иван. Казвам се Мария. Иван. Име о Иван. Аз съм Иван. Име и Мария. Аз съм Мария. Апопуи се. Откъде си? Апопуи сте. Откъде сте? Име Апотин Вулгария. От България съм. Име Апотин Елада. От Гърция съм. Ендакси, Кала, Орея, добре. Всяка една от тези думи може да се преведе като добре, в израз на съгласие. Харика означава приятно ми беше. Когато се запознаваме с някой, обикновено завършваме диалога с харика. Приятно ми беше да се запознаем. Кего. И на мен, и аз. Кего. Евхаристо. Благодаря. Паракало. Моля. Тук ще отбележа и нещо интересно на гръцки, което може би вече забелязахте. Въпросителните изречения на гръцки език не завършват с познатия ни въпросителен знак, а с точка и запетайка. Ти канис, точка и запетайка, въпрос. Как си? Ти канете, как сте? Точка и запетайка. Продължавам урока с примерен диалог между Костас и Иван, които се запознават. Както и по-горе при думите, ще чета всяко изречение и ще оставям пауза, за да можете да го повторите. Костас, Ясо, здравей. Иван, Ясо, здравей. Костас, поселене, как се казваш? Иван, Мелене Иван, еси, поселене, казвам се Иван, а ти как се казваш? Мелене Костас, казвам се Костас. Ти канис Коста, как си Коста? Име Кала, еси ти канис? Добре съм, ти как си? Кего име Кала, и аз съм добре. А попои си Иван, откъде си Иван? Име Апотин Вулгария. Еси Апопои се? Аз съм от България. Ти откъде си? Его име Апотин Елада. Аз съм от Гърция. Иван. Харика. Приятно ми беше. Костас. Кего. И на мен. Иван. Ясо. Чао.
Костас. Ясо, чао!